И здравейте хора! Както виждате, знаете тази игра вече е Call of Spartan или обаждането на спартанците на български. Както и да е. Както знаете, в предишния клип ви казах, ще се опитвам да отключа легендарният Колосус. Което е нещо като троянски кон, само че е по-различно малко. Както да е, трябва, вижте, едно от нещата, да трябва да направим, да изпратим 3 писма, по-точно 3 текстове. Добре, ще видите какво означава. Защо пак стана? Рестартирах Hello. Hi. Добре, просто да направим това. Това става ли? Да видим. Явно става, добре, супер. Добре, поправихме един проблем. Трябва да апгрейднем едно... Не, той няма да го правим. Добре. Това е таск, вижте го. Да се телепортираме някъде веднъж. Това някак да го... може да го направим, обаче не искам да го използвам така. По такава глупава причина. Може да прави нещо друго. Всъщност ние колко войници имаме? Имаме 6500 почти. Искам да имам 10 000 войници. После ще апгрейд на това. И ще може да имаме 15 000 войници. Обаче първо трябва да сме ниво 10. Докато тази игра малко ви напомня на Clash of Clans, не съм изненадан дори. Защото вижте, атакувате други градове, макар че в Clash of Clans атакувате села. Има различни видове войници и отнема определено време за всички. Имате Сенейтът, което не знам как се превежда на български, обаче това е като таунхолът. И разбира се, не знаем защо банята, ако я апгрейднете, ще може да имате повече войници. Не знам защо. По-точно ще можете да закарвате повече войници в битка. Както и да е. И разбира... също забрах това да проверя. Има ли някакви добри продажби? Няма добри продажби. Майко мила, преди не знаете какви добри продажби имаше. Всеки ден даваш 500 милион храна и в замяна получаваш 2 милиона храна. И той бяха добрите дни. Най-добрите, ама само да ви кажа. Знаете ли какво просто ще атакуваме някое село? Някакъв град де. Да намерим най-слабият град, този е Руснак, и не искам да го атакувам, защото е Руснак. Този не знам откъде е. Не е Руснак, така че ще го атакувам. Ама първо да видим колко войници има той. И не забравяйте, хора, ако тъком почвате тази игра и близко до вас има човек, дето е на по-високо ниво от вас, махнете се оттам, защото той със сигурност ще ви унищожи. Добре, сега. Хайди. Супер. Сега да видим. Battle Report. Да видим той колко войници. Има 2000 войници. Искате ли да го унищожим? Аз искам. Добре да го унищожим. Още сега. Спращаме всичките си 2000 войници. И с няколко героя, които са Хектор и Спартакус. И да атакуваме. И това са нашите войници, дето в момента се движат. Както и да е. Сега просто чакаме да стигнат. 2 минути, сериозно ли? Не ми се чака. Не ми се чака изобщо.
Също така до сега колко градове аз съм унищожил? Инсталирах си играта аз вчера. И съм унищожил 2 града. Обаче никой не ме е унищожавал мене, за щастие. Убил съм за сега 1642 вражески войника, обаче съм изгубил 4558 от моите войници в битка. Както да е. Аз съм първи ранг, което не е добре. Шегувам се, добре ли? Нямам идея, честно казано. Това, което имам идея, е, че... Кога имам идея аз? Някаква с... майко, още много време остава, докато стигна до там. Хайде, стигнете. Невероятно, искам 6000 войници да минат 15 км за 30 секунди. А пък го правят за 2 минути и се ядосвам. Как така се получава това? Не знам, обаче това не е важно. Важното е, че почти стигнаха до там. Хайде, почти стигнаха. И 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Но, да, почва атаката. Супер! Добре. Това си е супер. Колко войници изгубихме и колко изгуби той. Той сигурно си изгуби всичките. Прав съм. И аз съм... Изгубил съм само 510 войника. Това не е нищо. За 2 часа ще си ги върна всичките тези войници. Да съм ги изгубил. Добре, да видим битката отблизо. Невероятно. Също ако искате да ме намерите в играта, ако сте независимо от коя държава сте, говорете си вашият език. И за тези деца от Англия, if you're from another country, you can speak your own language. There is translation in the chat. Не знам дали някой го разбра, обаче както и да е. Важното сега е... Оле, майко, то сега е ниво 7. Добре, мисля, че трябва да го унищожим преди да стане твърде късно. Трябват ни 12 000 войника. Както да е, това не е важното. Важното е, че ако сте от друга държава, няма как да ме разберете, обаче ако имате приятел от друга държава или ако искате да ме намерите, името ми е Godzilla 20, на английски написано. 20 е просто в номера, в цифрите. Както и да е. И съм в кое кралство съм всъщност? Всъщност да видя. И съм в кралство номер... Смятам... Добре, къде съм аз? В кое от тези кралство съм аз? Тото и тези кралства не са по-точно. По-точно са като сървъри. И войниците са се върнали. То всъщност колкото... Добре, ние в това ли сме? Да, ние сме в номер 92. Който е най-новият сървър в самата... Оле, майко. Вижте колко ниво 1 хора има тук. Не всички са ниво 1. Ма всички чакат да бъдат унищожени от армия от 10 000 войници. Това се случва в играта. Ако играта не беше изцяло за да атакуваш враговете си, тогава пък защо щяха да добавят това?
То нали за това има и войници. То това е самият смисъл на играта, доколко знам, да унищожаваш другите градове, докато не станеш, не знам, на най-високо ниво. Някак да си най-високо ниво. Максималното ниво е 21. Както и да е. Добре, до нас и тук е имала една фермичка. Нищо, както и да е. Сега, оле, много от тези всъщност са махнали. При нямате никаква идея колко повече села имаш тук. И аз съм унищожил само 3. Ако не ми вярвате, вижте. Чакайте, ще ви покажа. Така. Вижте. Там, дето на английски пише being destroyed. Не, там, дето пише destroy, пише 2 пъти. О, да, забравих, трябва да унищожим това село. Как да и забравих за той? Да изпратим всичките си войници пак. Тъй като той сега няма никакви. И сега просто чакаме. Надали, когато съм го унищожил, тогава ще продължим клипа. Добре, те пристигнаха и току-що го атакуваха пак. Не може просто веднъж да го атакуваш и да кажеш, добре, супер, унищожих го, вече не ми пука. Не, трябва да го атакуваш, докато не му падне стената. Тогава можеш да победиш. Ами добре, в момента него го атакуваме и още един последен път остана. Така че ще продължим, когато този последен път дойде. Забравих да включа снимането, обаче го унищожихме. Това ще бъде края на днешния клип. И абонирайте се и лайк.